Ние сме пред твоя кафе в дъмало, тук е Лудница, вие сте четирима, двама, колко сте? Четирима. Как се казвате? Иво. Анди. Аз съм Сами. Аз съм Мил! Чакай, вие бяхте преди малко. Защо те ни обичат? Добре, те ви обичат. Вие коя песен си избрахте? На Farish Movement Jello. И кога ще поздравиш? Еми, всички приятели, защото учи в Австрия и липсват и да. И най-вече тях, защото са най-водите. Имаш и гадже? Не. Някой от тях може би? Не. По-яко да снимаш гадже само с различни момичета. Така ли? Да. Ай, ти си плейбой, чукни. Е, това е, браво. Добре, ти кога ще поздравиш? Ами, тях. Да. Аз те познавам от някъде. Да. Виждали сме се и преди смете, добре. Ти кога ще поздравиш? Ами, мафията на биварите. Не, разкажи ни нещо за тази мафия. Без вие, вие много викате чак. Ами, те са най-яките. Много хейтери имаме, много хейтери. Много... Така ли? Искат да ни бият много хора. Що? Че сме яки. Ви завиждат, че сте готини, нали?